загадки, таинства. Пътните на ръката. Сатир вълшебника търсете и из дебрите си споменът обръща. За минали години дават вест. За да имаме достъп, значи да е музей. И отдесно е джамито, от лево. А спрямо хотела откъде накъде? Има табелки. Джами ли пише на табелките? Ама на всяка точка трябва да събираме Нещо. Ние сме някъде тук, не? Тя ще е там. Тя ще е в джамията в момента. Тя ще ме чака там. А ви да не сте кинка случайно? Ето го слънчето. И търсиме кинка. Но сме толерантни, имаме бремени булки, нали, които ги изчакваме, нали. Поне си мислиме, че знаем къде отиваме, отиваме по алеята на здравето. Ало! Абе, вие грешите тук, бе! Абе, не, че криво казание, криво разбрахме, извинявай. Да, в дясно. Там се покрай хотела има алея долу. Сотир вълшебника е там, нали? Има някакъв паметник, да. Дайте да дадем по 5 лева, кой ще го търси. Не дайте, че го пусне после лицо. Ние си намерихме първото послание. Ира, къде го провеждате в Белоград? И аз съм като вас. Северо-запад е нататък, компас не ми трябва, ама да видим за къде точно трябва да го фарим. Търсим последната точка. Че точката? Истината е, че Евгений пръв отидем на пръжоленото парти. Търговския директор. Това получим.